Миналата неделя бе гала-концертът, в който по традиция се провежда конкурсът за авторска македонска песен. Вокалната група Средногорски звън спечели сърцата както на публиката, така и на журито. Още с първото си участие вокалната група Очелопеч спечели голямата награда, а заслуга за това има и композиторът Светослав Лобушки. Имам честа, привилегията и разбира се удоволствието да представя и най-голямата награда на журналистическото жури, и че заслужено. Песента е отново една любов свещена, вокална група Средногорски звън. И така, песента една любов свещена е големият победител в 30-ят юбилеен Feeling Folk. Екипът на песента, музика и аранжимент Светослав Лобушки, текст Мариана Пищалова, записват името си с златни букви в историята на фестивала. А до тук е един от виновниците за голям успех, господин Лобушки. Дещо има всичко, го превръщаш в първо място. Как става при тебе, бе, този човече? Ами, аз искам да кажа, че това не е случайно. Този успех на тези прекрасни момичета се дължи на един дългогодишен труд. Аз работя с тях продължение на 5-6 години, може би вече. Така че крушката си има дръжка, както казват хората. И това може би е венеца в така, тяхната певческа кариера, защото някои от тях вече са студенти, първа година. И за мен е това един така прекрасен завършик на техния труд, който положиха през последните 5-6 години. Като солисти в Средногорски звън. Това е авторката на текста. Когато след малко ще кажа няколко думи. Радвам се, че бяхме в един екип с тези прекрасни момичета. Пожелавам им много успех и да се радват на още много подобни триумфи. Триумфът е още по-ценен, защото и на юбилейното издание на Feeling Folk. Ами, наистина, всеки един юбилей се така малко по... носи... Да, и носи една малко по-особена емоция. Това е 30 юбилей, аз съм участвал на 29 от тези фестивала. Да. Така че изключително съм щастлив, че точно на 30 юбилей получих грамота за принос в развитието на фестивала и получих първа награда заедно с тези прекрасни момичета. Така, няма начин да не кажат няколко думи и хората, които малко се ценят, композитори и текстописците. Много ви благодаря. Първия път ми оцелиха ударението на името. Mm-hmm. След това всички да го бъркаха. Мариана Пищалова се казвам. И се радвам, че 30-я юбилеен за Светльо фестивал за нас всичките е първи. И в следващите години имайте готовност да ни посрещате тук. Аз не знам вече. Има ли повече на къде повече? В България няма да къде. Това е най-високата сцена. Да, има 31-и, 32-и. Така, говоря, млади таланти. Авторитет, това е най-високото признание. Feeling Folk. Стига се горе лесно, трудно се задържаш. Сега вече по-голямо стъпало е международната сцена. Дай Боже, дай Боже. Но високо отскачаме, така че... С толкова красиви дами, студентки, па и студентки били на всичко отгоре. Някои са студентки, но за мен това са едни от най-красивите гласове на България в момента. И аз, моята цел, когато дойдох тук беше, и това споделих, че искам за тези момичета да започне да говори България. И мисля, че в момента вече ще се случи, аз съм много щастлива. Да, вече няма как да не се заговори за тях. Сега аз им казах, те да не, като станат голямата работа, да не забравят малките телевизии. Те са толкова добре възпитани, идват от толкова хубави семейства, толкова хубав град, имат толкова добра закалка, че аз нямам никакви съмнения, че те ще бъдат еталон за младите хора, както и техните песни носят невероятни послания. И партньорство с хора като вас и господин Лобушки, това е гаранция, че са читави момичетата. Ами тези момичета имат албум с песни за България, които са повече от песните за България на всички български певци, събрани заедно. Тоест, те вече са дали заявка, че са така знаме на младото поколение, дават идеални, правилни, красиви, искрени послания и всички ние с Светльо и с всички останали ги подкрепиме. Аз се радвам, че техният успех е пример за младите и че музиката ще пребъде във времето. Българската фолклорна музика. Ами това е като майчиното мляко. Не случайно нашата песен е точно за това. Дали става въпрос за майката и родината, дали става въпрос за Македония и родината, майка България,
Народната музика е точно това, млякото, с което ние закърваме нашите деца. След този успех спокойно можем да кажем, че тези момичета, студентки, те са всичко друго и благословени. Да, погалени от съдбата, но те до момента много добре използват шанса, който им дава съдбата. Както виждате, дойдоха с една много различна песен. Тя се открояваше от другите и аз до последно се опасявах, че няма да влезе в кълъпа на фестивала. Но това показа, тези награди показаха, че фестивала няма кълъп. Така, в художествената гимнастика се говори за златните момичета. Това са златните момичета на българския фолклор. Тези момичета пеят химна на Левски триадица, който е един от най-големите клубове по художествена гимнастика. Клуба на Боряна Калейн, на олимпийските шампионки Лаура и Мадлен. Така че да, те са едни шампионки. Вече може да кажем с шампионките в фолклорната сфера. А защо не? И да имат самочувствие. Освен, че са красиви и хубаво пеят. Те го показаха на сцената. Бяха освободени, бяха искрени, бяха истински. Те са едни прекрасни, прекрасни млади същества. И ми прави впечатление с каква лекота пееха и спокойствие. Ами, от репетираната лекота е най-добрата. Просто децата много работиха и бяха много сигурни, много уверени и ги чакат много нови предизвикателствата. Аз им желая успех. Обичам ви, момичета. И аз си пожелавам повече такива красиви момичета като вас. Благодарим. Преди успеха, момичетата от вокална група Средногорски звън дадоха специално интервю за телевизия БАЦ. Пред нашата камера те споделиха, че са се постарали да се представят добре на фестивала. Вие за първи път ли участвате в този фестивал? Да, за първи път участваме. Как решихте да участвате? Откъде тази смелост? Тук са се титаните на цялата страна в областта на фолклорната музика. Ами решихме да предприемем ново предизвикателство за нас, за нашата група. Вие сте от? Тани към фолклор решихме да се включим в състезанието. Аз предполагам, че вие от малки пеете. Да, от доста малки. Направихме 10 годишен юбилей. Вие да имате и повече да празнувате. Да кажем, вие сте от къде бяхте? Челопеч. Челопеч и сте средногорски? Средногорски звън. И как пък го избрахте това име? Ами, сме от Средногорието. И сме като звънчета. Значи като това няма спор. Така сте такива звънчета, че направо настръхвам. 10 годишен юбилей. Това сериозно е юбилей? Да, така е. Еми, просто много, много, много време ни отне, много работа и труд, но всичко се получава, защото се справяме заедно. Нашия вокален педагог Невелина Сараджова ни помага изключително много. И също община Челопеч. Те винаги ни подкрепят във всяко едно отношение. Тази вече с каква песен ще се представи? С нашата нова авторска песен, която се казва «Една любов свещена». Текстът е на Мариана Пищолова, а музиката и аранжимента на Светослав Лобушки. Ана, вие знаете ли, че Лобушки от Петри? Да, знаем. Как стана тази история с Лобушки? Ми, знаваме от доста години. Той всъщност участва в създаването на нашите два самостоятелни албума. Значи, вие отдавна си партнира? Да. Знаете, че той е един от корифеите в тази област? Да. Той работи с много звезди. Да, така е. Аз ви пожелавам един ден и вие да станете толкова популярни, че да не ни давате интервюта, а само за големите ли ви. Много благодарим. Винаги ще ви даваме интервюта. Е, това е приказка. Уважаеми зрители, няма как. Тези прекрасни дами, единство, което можем да им пожелаем е успех, но с този чар и с тази красота няма как. Сигурен съм, че ще успеят. Честь.
Телевизия Бат си извива и интервю с гран-дамата на музикалната сцена Глория. Няма да скрием факта, че запознанството ни с поетесата Катя Кирянова ни помогна да вземем това интервю. Защото Глория рядко дава интервюта. Причината – често си пишат простотии по нейн адрес. Уважаеми зрители, до мен е звездата на музикалната сцена в България – Глория. Добре дошли в Санданс. Благодаря, благодаря много. Така, само да открехна, ние сме Петричка телевизия, но ни пречи да отразиме водещото събитие в страната. Тази година е юбилейно издание на Peeling Fall. Така, да. Вие сте един от специалните гости. Ами да, благодаря много на организаторите, на Фен ТВ, на господин Ненчо и Виктор Касъмови, на господин Кмета за тази покана. Винаги съм била така пристрастна към този стил музика, към вашия край. Не случайно в всеки един мой албум присъстват такива песни. Мисля, че ми лежат. Вие сте любим като край. Благодаря, въпреки че не съм народна певица, но просто ги изпълнявам по мой начин, така с мой почерк, а пък разбира се, дълги години работя с страхотни автори тук от вашия край. Една прекрасна поетеса, може би най-добрата е за мен, защото е написала едни от най-хубавите текстове моя прекрасна приятелка. Също така бих казала, с която работя. Разбрах, че вие сте и гостували в Маркот. То не веднъж, да. Кога датира вашето партньорство? Катето Кирянова. Става въпрос, да, за Катето Кирянова. Ами, честно казано, не мога да се сетя, но мисля, че една от първите песни, които тя ми е писала, това е на песента «Пуста хубост», доколкото се сещам, или 99-та, или 2000-та година да е била, може би сега да не съм как съвсем... Как се запознахте с нея? По фестивали ли? Ами, не мога да ви кажа, но... честно казвам, не мога да се сетя. Но тогава 90-ти коя година, както ви споменах, 98-99-та година, събирах песни за албум. Разбрах, естествено, че тук във вашия край, кои са едни от най-добрите текстописци, аранжори, композитори, свързах се с тях и така започнахме да работим и да правим съвместни неща заедно. Но Катето Кирянова, не знам, така особено ми е на сърце, защото нейните стихосбирки и всичко, което съм прочела, нейните стихове са безценни. И най-интересно, че в момента, в който отворя някоя нейна стихосбирка и започва и запявам дадена мелодия. Просто толкова са напевни и така се изливат нейните текстове, че така са се родили много от нашите така съвместни проекти, които сме правили заедно. Ще изброя някои от тях. Част от песента «Феникс», част от песента «Крепост», защото самата тя има такъв текст в една от нейните стихосбирки. Също така «Врано конче», «Пуста хубост», «Не тъгувай, момиче», песен, която направихме тази година и пуснахме. «Любовта не е играчка», «Пътеки». Много са песните. Сега в момента така не мога да се сетя на прима виста нещата, които сме правили, но знам, че има още много хубави текстове, които тя не е написала и предстои да ги напиша и аз да ги изпея. Магията! Също така, искам да поздравя и страхотният мой приятел Светослав Лобушки, който мисля, че няма година тук на този фестивал да не взима награда, защото е много талантлив, страшно уважаван и от публиката, и от нас изпълнителите, и няма колега. Петри, само талант и ражда, това Петри. Така е, така е. Кажете, вие кога ще ни гостувате в Петри? Канили ли са ви местната власт по празници на Петрич? Ами, скоро мисля не.
Това е скандално. Да, и това е скандално и се надявам, и се надявам в най-скоро време да поправя тази грешка. Да, да ме поканят и да се забавляваме. Да, както очудвам се, че една от... Преди доста време, да, така съм идвала, в Сандански също. Малко се промениха нещата и времената. Какво знаете за Петрич? С кого го свързвате Петрич? Освен с Като Кирянова и Светослав Лобош. Разбира се, сега с какво го свързвам. Всички знаем местността Рупите, най-вече. Известна местност с Лелеванга. Да, точно така. Роженския манастир, така той е триъгълник. Много често обичам да ходя тук в... Словен край, казва, че. Словен край, да. Роженския манастир, Ванга и преподобна Стойна са ми просто любимите места, които примерно така доста честичко си правим една тридневна обиколка и обичаме да посещаваме тези места. Една от любимите ми ваши песни е По навик. Тъжна е китарата, щом засвириш ти до мен, плача даже струните за тебе, тихи сълзи, къде ме върнахте? А наистина, да, много хора е харесват тая песен и знаете ли, ние работим за феновете, за публиката и това за нас е нашата мисия. Поне аз така го съм. Как вие си го обяснявате, че се превърнахте в любимка на поколения българи публика? Хората ви харесват и ви обичат. Ами, много се радвам, какво да кажа. Много се радвам, може би, защото, защото обичам хората, обичам публиката, те го усещат това. Постоянна съм в работата си, обичам песента и това, което правя, и може би това е тайната на успеха. Моето постоянство, което имам, и любовта към песента. Така, ще ви кажа нещо, да няма да се обиждате. Сега за първи път взимам интервю с вас и толкова човечна, толкова земна жена, аз съм чувал какви ли не простоти по ваш адрес, че тя се прави на големата работа, голямата звезда. Сега, аз също всеки ден чета какви ли не, или пък някой да ми казва да някакви неща за мен, но вече от жълти клюки на всички до тук ни е дошло, така че ето вие сам се уверявате дали е въобще така. Както ми каза, че сте толкова земна и готина и сега се убеждавам, че е така. Благодаря, мерси. Песните, които пеят, не са просто да ги спеете. Вие ги преживявате, вие искате да ги предадете на публиката и всичко минава през вас. Това означава, че сте истински изпълнител. Ами... Когато правиш нещо, когато излиза нещо от душата ти, от сърцето ти, хората го усещат. Усещат и обратното, ако си фалшив, ако го правиш изкуствено, ако го правиш просто да си минеш номера. То е близо до ума. Реакцията на публиката, разбирам, че вие сте любимка. Ами, вие го казвате, не знам, дано да е така. Чувствам го, усещам го и сега го разбирам защо е така. Супер, радвам се. И аз ви благодаря, че отделихте специално внимание на телевизия. С най-голямо удоволствие, късмет, успех, здраве и много-много успехи ви пожелавам. На гала вечерта музикалната звезда на България Глория изпълни песента «Не тъгувай, момиче» по текст на Катерина Кирянова. За екипът ни изненада бе дългодишното сътрудничество на примата на поп-фолка Глория и петричката поетеса Катето Кирянова. Ето какво споделиха двете пред камерата на телевизия БАЦ. Уважаеми зрители, няма как
много звезди, много нещо тук на музикалната сцена на Сандански. Тук е Кате, не мога да се гордееш, една от звездите пее твоя песен. Благодаря на Бог, че ни срещна и я заобича като моя дъщеря. Аз трябва да ти благодаря за това, че си написала едни от моите най-хубави песни. Хората са докоснали до толкова красиви текстове, красива музика, нещо, което е докоснало, е минало през нашите сърца, на нас двете. Като си има предвид и самата енергия, която ние носим, тя е Скорпион, аз съм Зодия Рак и това допълнително така нажежава някак си, сплотява и се разбираме с един поглед, от раз, да, точно за какво трябва да пеем, кое как трябва да се поднесе и може би затова се получават нещата и песните са толкова. А, Глория, не може да кажеш две думи, тя има 75 годишен юбилей, Катето. Аз говорих преди малко за нея един час, но и тя сега пак, да, тя не знае, сега пак ще се повторя не само две думи, аз за нея мога да говоря два дни. Два дена. Просто без спир. Но наистина Катето е невероятна и като човек, и като приятел, а да не говорим като професионалист. Нейните текстове са ми любими, както казах и преди малко, като говорих за нея в филма, който правите. Така, текстовете, нейните стихосбирки, които чета, просто веднага нейните текстове ми стават любими. И се ражда музика, така както стана и с песента ни Не тъгувай, момиче. В момента, в който тя ми казва, Глория, чуй, тук съм да прочети един текст, в момента, в който аз го чета и вече започвам да си наникам да пея музиката на Не тъгувай, момиче, тя е моя. На другия ден ми каза, чуй какво се роди за твой момиче. Да. И самата тя беше изненадана, защото по нейния текст Не тъгувай, момиче, песента се роди за по-малко от 10 минути. Аз благодаря на тебе, Глория, че в национален ефир изрази благодарност и за партньорските си отношения с Катето и с Лобушки. Ами знаете ли, просто сам човек за никъде не е. Така че ние, артистите, дължим успехите си на хората, с които работим, защото нашите успехи, феновете трябва да знаят, че това е екипна работа. Не е ли екипна работата? Не вложи ли всеки един от нас своята енергия, своят талант, своето можене? Няма как да се получат нещата, да, по този начин. Ама вие, музикантите, предявате цвят на текста и на музиката. Ние сме лицето, нали, на даден проект, но колко много хора седят зад една... Малко хора го знаят. Слова или вътък се казва. Ами хората трябва наистина да разберат. Те смятат, че певиците само излизаме, пееме, гримираме се, обличаме се, но просто за всяка една професия седи толкова много труд, толкова много работа, че просто ако са близост така до нас 24 часа, сигурно ще избягат с 300. Да. Преди фестивала, както ми каза, ще видиш, Глория, колко земен, истински човек е. Не вярвай на муабетите по телевизиите по нейна адрес. Вие още ли вярвате на тази жълта преса? То просто... Не, аз не чета жълтата. Там е, това е помията на обществото. Там не се знам занимавам. Какво е, но просто вие сами виждате, че много от нещата няма нищо общо. Нали, това е вече, няма какво да си говорим. Ще се довери на мен и облече в красота моят слово. Топли думи за Катето Кирянова сподели и кметът на Санданския Атанас Стоянов, който неотдавна каза, че са роднини. Каквото и да кажем за госпожа Кирянова ще бъде малко. Тя е запазената марка, тя е емблемата на културата, на фолклора и на традициите ни в Санданско-Петричкия регион, а и с национално значение, разбира се. Тя е живата история, легендата и неизменна част от летописа, 30 годишния летопис на Перинфолк. Така че най-малкото, което можехме да направим, е да дарем този почетен панкет за не за принос, за изключителен принос. Тя, нейното име ще бъде записано наистина с златни букви в историографията на Перинфолк. И тя има още какво да даде, убеден съм. Така че нейното присъствие тук удостоверява, че ние следваме традициите, има приемственост, има новаторство и вървим към добрите бъднини на Перинфолк и за напред. И ти
Тя и тая пак, и тая вечер ни хвърля в джаза. Една от емблематичните изпълнителки Глория ще изпее по нейн текст. А това потвърждава и моите думи. Това потвърждава и моите, защото ти Катя Кирянова, се Катя Кирянова. Глория няма се хване със случайни. Абсолютно, абсолютно. Благодаря много. Ами вижте, аз работя с всички, с млади, с по-утвърдени имена, но с Глория е удоволствие да се работи. Подхвърля темата, аз работя и музиката веднага се ражда при нея. Тук няма случайни неща. Тя си ми избра, аз си я харесах и работим и правим хитове. Аз ви благодаря за хубавите думи и да държите нивото на фестивала. Опитваме се, мисля, че се получава достолепен фестивал. Харесва се от хората. Продължаваме да градим и да разграждаме. Сред гост изпълнителите бяха и внучките на Гуна Иванова, Ива и Велислава Костадинови. Те бяха впечатлени от мащабите на фестивала и добрата организация и трогнати от вниманието на Петричката медия към тях. Всъщност ние вчера взехме участие на сцената на Пирин Фолк с рецитал. И представихме, всъщност изпяхме отново емблематичната за нас песен, която ни свързва изключително много с този фестивал. И това е песента на Гуна Иванова по музика и текст "Не ме давай, мила майко", аранжимент на Светослав Лобушки. И всъщност с тази песен през 2017 година ние за първи път се явихме на фестивала и взехме цели три награди. Втора награда от журито, награда на публиката на Летния театър и награда на слушателите на Радио Благоевград, което ни направи изключително щастливи, че жури и публика, хората, защото те за нас са най-важни и тяхната оценка за нас е най-важна, ни наградиха и то именно за тази песен. През 2019 пак се явявахме, пак взехме награда на публиката и тогава взехме и първа награда от журито с песента "С България в сърцето", която е вдъхновена от предното ни изпълнение на песента "Не ме давай, мила майко". И вчера затова решихме нея да я представим, както и една наша много весела китка, която много се хареса от хората и определено и така имаше шум и бяхме много щастливи за което. Не, вие пък как се решихте да поемете по пътя на Гуна Иванова? Тя ли ви вдъхнови или това си е ваше решение? Ами, може би, защото все пак песента в нашето семейство винаги е присъствала и няма как ние да не поемем, може би, по този път. Все пак Господ, благодарим на Господ, че ни е дал талант, дал ни всички качества, за да може да продължим на Гунчето делото. Така, не знам дали знаете, това няма как да го знаете, но аз от време на време играя народни танци и ми пускат ваши изпълнения. Ами това само може да ни радва. Ние имаме два албума зад гърба си самостоятелни и първия, който всъщност не е самостоятелен, е заедно с нея. Стараем се много да правим песни, които така да накарат хората да се замислят върху ценности и в същото време и такива, които да ги усмихнат. Пеем и песни за войводи. Например, имаме песен за Георги Измирлиев, с която много се гордеем. И гледаме репертуарът ни така, наистина да има съдържание и явно, за да танцувате на тях, също така екипа, с който работим, Валери Димчев, Светослав Лобушки, Сашко Велков, също са изключително... Да, със корифей. Да, правим всичко възможно да танцувате вие на тях и да се радвате. На конкурсната вечер участие взе и народната певица Галия Асенова, която изпълни песен по текст на поетесата Катерина Кирянова. Ето какво сподели тя пред камерата на телевизия Бец. Да, аз искам да й пожелая на Катя да е жива и здрава, все така да твори такива качествени текстове, да прави хубави песни за нас, изпълнителите, за да можем ние да радваме хората. С удоволствие за теб. Аз да ви пожелавам успех тази вечер. Благодаря ви. И надяваме се. Дано Господ да ни помага да всичко да е наред. Господ идва с Катето. Песен наистина. Песен си заслужава, но да видим. Все пак момичето обещава да се върне при мама, да били с нея хляб и обич. Щом песента е малко тъжна, значи ще докоснете сърцата на хората. Ами днес, между другото, така се наложи в съпътстващата програма на Пирин Фолк, трябваше да изпееме песните. Една жена дойде разплакана точно на,
моята песен и каза, че много се е развълнувал, тъй като живее в Штатите, а то точно това се пее, че дъщерята ще се върне при майка си. И надявам се да стигне. Много хора ще плачат, защото почти във всяка къща има някой в чужбина. За съжаление. И го чакаме да се върне, но надали. Адано, ама надали. Но що ме обещава момичето, ще се върне. Дай Бог. И всяка вечер мама се моли да стане това. Да. Дотам ни докараха да ни разплакаха ни родителите и децата. Да, и децата плачат наистина. Не им е лесно. И в първия куплет се казва истината, която майка ѝ е казвала, че далече не можеш да живееш сам. Да. В този свят голям. Хубави думи за поетесата Катю Кирянова сподели и Ненчо Касъмов, директор на фестивала Пирин Фолк Сандански. Първо чести тук юбилей на Пирин Фолк, 30 години, това е сериозна годишнина. Да, сериозна годишнина, точно това днеска го казах. Равносметката е положителна, защото този фестивал вече го има 30 години. Тук сме се събрали с един човек, който... Да, има много корифей, но има хора, които живеят и милеят с този Пирин Фолк и се дали душата и сърцето си да го има. Това от наша страна като организатори е една малко признание за творчеството, което е направила. И искам да благодаря, че ги има тези хора, защото ако ги няма, магията на Пирин Фолк ще загине, но аз го виждам, че магията продължава и ще има. Да, виждам много млади изпълнители, които поемат щафетата. Точно това. Вчера, не, оня ден ме видя един възрастен човек и знаеш какво ми каза? Абе, отначало, като тръгна с децата и така по-млади изпълнители, не ми харесаш. Ама сега, като гледам, много хубаво бе, много хубаво, браво, само така. И за мен е това, което се получава, нали, аз съм го казал, трябва да има хубави фестивали, за да има тези деца места да се изявяват. А тази година ходих на 2-3 големи фестивала и там видях поколение, което има шанса да върви, да остави за себе си това, което трябва да го има, защото преди години Пирин Фолк беше залетнал в друга основа, Балкански фестивал, нали, Бургас и морето в друго. Но ние това като организатори мислим, че правилно постъпихме да го върнем към корените, към пиринската музика, към македонската, което заслужава. А Катето е един от старите дуени, който е оставил голяма следа и продължава да прави текстове, въпреки че някой път ми се кара по телефона, но аз го приемам като майка. И това, като майка го приемам, за което благодаря. Тази година прави 75 да. Години юбилей. И здрава, това е така. Каквото трябва ние като музикална телевизия, винаги ще стоим отзад, ще помагам. Здраво да показваме българските творци, да инвестираме в българските творци. Ние се стараме, ние имаме такава телевизия само за фолклор и сме го показали, че помагаме на българските творци, но как така, нишката беше малко скъсана и текстове има, хора, които да пишат, да остават следата и да помогнат, имат. Композиторите ни е проблема, това е големия проблем. Аз и това се опитах и тук и преди няколко години казах на кмета, нали, ако искаш да върви фестивала нагоре, казваме, приемаме 15 изпълнители, първоначално, който го класираме, получава хикс пари, стимул, за това, че само сме го допуснали, не да спечели награда, а само сме го допуснали. Тогава екипите ще създават, ще мислят по-хубави неща, защото има много изпълнители, но те се лутат. Морето от музика е голямо, те се лутат, фолклора не е толкова лесно. И аз първо го мислих по един начин, но тук последните 2-3 години съм в селекционното жури и виждам как нещата не са така толкова лесни. Докато го поставиш така тук да дойде на фестивала, вече е по съвсем друг начин, а преди това трябва много неща да се направят. Има и една положителна тенденция, че повече поп-фолк, така да се наречат изпълнители, се насочиха изцяло към фолклорната музика. Значи тези, които го могат, само в България се разделят стиловете. Никъде на Балканите никой не разделя. Певец, който може да пее поп и може да пее фолклор, идва и пее и се така. Да, в България таланта, повечето от поп-фолк изпълнителите са били в музикалните училища, Широка лъка, Котел, Академията и така. Ето сега, примерно, тук, нали, аз веднага мога да кажа, примерно, съученичка на Фики пее на Пирин Фолк. Нали, не една, а две. Нали, което означава, че децата, нали, като са били ученици, са си харесали фолклора, си се развили в фолклора. Добре, аз си пожелавам и вие, и Катото да сте живи и здрави, да бъдете стожерите тук на Пирин Фолк. Живи, здрави вие и всички хора да сте такова. Благодаря. Като дишам ще пиша. Това е моя девиз.
Защото наистина след тебе, като оставиш една следа, си струва да живееш. Плачеш, че има изпълнители, които изпълняват твоите... Най-любимката ми Глория е тук. И сега една от емблематичните изпълнителки Глория с твоя песен. Нов хит, не тъгувай, момиче. Да. Се за тъжни неща, дай нещо по-весело. Не, против весело. Да. Текста, името може да е тъжно, обаче вътре в песента може да има... Да. Добре, благодаря. И аз благодаря за наградата. Благодаря, много съм щастлива.